Добър вечер. Това е прогнозата за времето на ТВ7. През тази нощ над източна България валежите ще продължат да отслабват, но силният вятър ще прави още преспи и навявания. Над западните и централните райони облачността ще се разкъсва и ще намалява. Сутринта обаче над източна България все още може да прехвърча сняг, но вече вятърът ще е слаб. През деня над страната ще е предимно слънчево, но студено. Студено ще е още от сутринта. В северо-источна България температурите ще паднат до минус 10, минус 13 градуса, а през деня няма да са повече от минус 5, минус 6 градуса. Наистина много студено време. В останалата част от страната след обед температурите ще са от минус 2 до плюс 3, плюс 4 градуса в Сандански. След обяд обаче от запад ще започне ново увеличение на облачността. Ето и информация за скьорите. На Банско утре температурата ще е минус 1 градус. Пистите, Балканяда, Чален Валок и Платото няма да работят. На Боровец снежната покривка е около 60 см. Там пистите не работят. Червено знаме, Маркоджик 1 и Маркоджик 2. В Пампорово и на Чепеларе ще вали много сняг, пистите работят. На Витоша утре в 16.30 часа ще бъде открит ски сезона. През нощта ще работи Витошко лале. И още една хубава новина – лифта утре ще е безплатен. Поглед и към времето у нас през следващите дни. В събота и в неделя ще остане студено с температури сутрин на места до минус 15, минус 18 градуса. Облачността ще е променлива, като повече слънце все пак ще има в неделя. Тогава ще е и малко по-топло. В Южна България температурите дори ще са положителни. В понеделник отново ще се заоблачи и даже може слабо да превали. Времето обаче ще омекне, на Коледа сутринта пак ще е студено, но през деня пък поне ще е слънчево и с температури над нулата. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер!